учи по няколко часа в Националния център за дистанционно обучение, който е създаден още през 90-те години във Франция. В него има над 3000 програми от детска градина до университет. Французи в чужбина могат да се подготвят, спортисти. Над 120 000 гимназисти също се подготвят в него. Изобщо хората отдавна са го измислили, а ние в тази ситуация с коронавирус тепърва започваме да откриваме май топлата вода и да се опитваме да се нагласим към онлайн. Но пък сме креативни и се справяме добре. Да. Лаура Зенк излиза на килима, за да представи съчетанието си с бухалки. Най-добрата американка. Да. Ангелина Йовчева тръпне в напрежение. Отстрани. Една доста неточно изхвърлена бухалка с голямо придвижване. Но отиграна. И това парче ни е познато. Бухалките на Невяна от 2018 година. Един много прекрасно съчетание. Динамично, на скорост. Добре изиграно. Да. Самата музика не предполага никакви паузи, защото веднага изпускаш акцента, веднага изпускаш